Стиляне, и така, знаете, че вчера ви представихме един прекрасен проект на полуфиналистите в Промяната, най-голямата социално отговорна инициатива на Нова Broadcasting Group и Фондация Промяната. Днес отново ще се случи това. Всички, които искате, може да гласувате, защото инициативата в момента сега е в етапа на онлайн гласуването, в който вие избирате своя фаворит, своя герой на Промяната до 30 ноември на сайта nova.tv.bg, наклонена черта, Промяната. Вижте сега за кой проект ще ви разкажем днес. Те са Янита и Ива. Искреният смях е не само на лицата им, но и в сърцата им. И двете вярват в това, че неуспехът е ключът към щастието, а щастието е ключът към успеха, и ако обичаш това, което правиш, ще бъдеш успешен. Янита Кирова е човек с всестранни интереси и в това открива вкуса на живота. Родена е в София в семейство на лекари, поради което от малка проявява интерес към медицината. В същото време артистичността и я кара да желая все по-силно да се занимава и с театър. Ива Лапатова е от Разград и започва своите сценични изяви, когато е само на 4 години. Обича да пътува и да се среща с много хора. В едно от своите пътешествия разбира за специалността театър на движението пантомима. 2 години по-късно тя вече учи това. Именно водени от любовта си към театъра, Янита и Ива се срещат преди 5 години в надпис Кръстю Сарафов, където още от първи курс стават неразделни приятелки и започват да мислят как да направят така, че промяната да се случи. Там двете научават и ценния урок, че и най-невъзможните неща могат да станат реалност, стига да използваш правилните средства. Така Янита намира идеалния начин да съчетава интересите си към медицината и театъра, като стане лекар, който лекува със смях или медицински клон. На същата мисия, с цялото си сърце и талант, се посвещава Ива, убедена, че смехът е най-истинското и безотказно лекарство. Има една по-силна светлина от тази на прожекторите в театъра и тя идва от очите на децата. Нашият проект се казва Смешната лечебница на доктор Куку и доктор Пипи. И тя представлява посещение на медицински клоуни в детските отделения в страната, които чрез средствата на театъра и смехотерапията създават една по-благоприятна среда и помагат за по-бързото възстановяване на дечицата. Подкрепете ни, за да върнем усмивките в лицата на децата, които лежат в детските отделения в България. А сега Янита и Ива ще ни кажат как на практика лекува смеха директно от кардиологичното детско отделение в Национална кардиологична болница. Нали знаеш, че сме доктор Куко и доктор Пипи? Да. А според вас ние какви сме? Клони! Какво сме, Миро? Клони! Клони! Да, Миро, обаче ние сме по-специални клони. Знаете ли какви клони? Ние сме медицински клони. И знаете ли кое е по-специално? Не. Не, ето сега ще ти кажа. Ние лекуваме с едно лекарство, вълшебно, магично и най-ефтиното. Знаете ли кое е то? Смеха. Точно така. Знаете ли, че който се смее, оздравява два пъти по-бързо. А който здрав, това защото вие сте здрави, той става два пъти по-силен. Знаете ли? Аз обаче, доктор Пипи, мисля, че Мило и Меги са магиозници. Дали? Да. Хайде, да. Така, това е нашият приятел, доктор Купър. Така. Доктор Купър. Точно. Знаеш ли какво? Знаеш ли какво има в него, Мило? Вълшебни лекарства. Да. Така. Зеленчук. Има друг. Да. Мило, това какво е според теб? Някаква книжка. Да, за оцветяване, точно така. Я да видим. Тя е книжка за оцветяване, нали, Меги? Да, книжка за оцветяване. Я да направим сега една магия с тебе. Готов ли си да повтаряш след мен? Да. Аз съм Мило. Аз съм Меги. Аз съм здрав. Аз съм магиосник. Аз съм Меги. И аз сложи ръката тук. Така. Абракадабра. Кажи абракадабра. Абракадабра. Я удърси. Леле, Мило, колко хубаво! Мило, как оцвети тази книжка? Не знам! Не знаеш, ама ти си магиосник! Я направи още една магия! Я направи пак още една магия! Абракадабра! Хайде, Меги, ти! Абракадабра! Я да видим! Момичета, клоуни, Куко и Пипи, искам сега една магия и за моето момиче до вас, и на която днес е рожденничка, така че искам да ми я разсмеете и нея, да ни е жива и здрава, инче на много усмивки да ти върви.
Заповядай, честит рожден ден. Честит рожден ден. Приготвили сме много усмивки, защото усмивката наистина е едно от най-важните неща на този свят и човек трябва да се смее, за да всичко да бъде наред. Благодаря ви, благодаря ви. Само да ви представя, защото нашите зрители се запознаха с вас по време на визитката, но все пак и сега вече сме наживо в ефир. Ива Лопатова и Анита Кирова, здравейте. Здравейте. Гала, здравей от мен. Благодаря ти за пожеланията на теб и на целия екип. И ти благодаря за възможността по време на работа да мога да се зарежем с толкова много положителни емоции и енергия, както е днес. И само ще си открадна още секунда. Благодаря на моето семейство и най-вече на моята майка за всичко. Инки, прегръщаме те, целуваме те всички и много те обичаме. Сега обаче искам направо с момичетата да започнем. Знаете ли, преди време актьора Бате Николай ни е разказвал и сме показвали в Пирогов неговата прекрасна смехотерапия за децата. Разбрахме, че сте негови последователки. Да, всъщност ние преди около 2 години бяхме в трети курс, мисля, че ние се запознахме с Бата Николай и отидохме при него, за да ни научи на неговия занаят, на медицинската клонада. Така че ние сме негови ученици и след което година по-късно, благодарение на професор Станкев и на доцент Кънева от Национална кардиологична болница, на които ние сме наистина много благодарни. Те ни дадоха шанс да започнем това, което бяхме научили. И вече от около... Почти година. Малко повече от половин година. Ние сме тук и това нещо се случва вече и в Национална кардиологична болница. И това е прекрасно. Инче, много са сладки момичетата, ама знам, така, че много хора има доволни там от тях. Да, има много и ще имаме възможност да питаме и тя конкретно, но сега ми се иска да представя тук пред нас и доцент Анна Кънева, която е началник на клиниката по педиатрия тук в Националната кардиологична болница. Доцент Кънева, ви имате преки наблюдения от работата на Ива и Анита с децата. Кажете според вас, как се отразява това на малките пациенти? Ами мога да кажа, че Ива и Анита промениха облика на отделението. Те идват при нас вече 7-8 месец, в 2 пъти седмично, в понеделник и сряда, и децата ги чакат с нетърпение. На това е едно отделение за хронично болни деца, едно отделение, в което има оперирани, изследвани деца, които са травмирани по някакъв начин. Връщането на усмивката в лицата на тези деца е нещо, за което всички ние се борим, за което ние всички мечтаем и което тези две прекрасни същества успяха да реализират на практика. Прекрасно е това да са живи и здрави. Този проект участва в промяната, най-голямата социално отговорна инициатива на нова Broadcasting Group и фондация Промяната. Веднага след рекламата момичетата ще ни кажат какво очакват, ако спечелят, ще ви призоват да гласувате, защо всъщност и какво биха правили с средствата след рекламата. Днес ви представяме поредния полуфиналист в най-голямата социално отговорна инициатива на нова Broadcasting Group и фондация Промяната. Две прекрасни момичета, които се опитват да дарят с усмивки ежедневието на децата, ежедневие, което при тези деца минава голяма част от него в болниците. И така, Инче, искам сега отново да попитам сладките ни клонки. Така или иначе, момичета, вече правите това, което правите. Защо участвате в промяната? Какво очаквате? Как искате да развиете дейността си? На къде да продължи? Защо искате зрителите да гласуват за вас? Ами едно от нещата, заради които сме в промяната, е, че всъщност хората малко знаят за тази професия медицински клоун. Тя е много развита в чужбина. И ние искаме хората да научат, че това нещо си заслужава да го има в България. И наистина една от мечтите ни е да продължи да се развива и да го има във възможно най-много болници в страната. И
Всъщност, една бъдеща идея е да направим дори училище за медицински клоуни, където наши колеги от Националната академия за театрално и филмово изкуство биха могли да след това да идват и да специализират за още една професия, която да практикуват след завършването. Кажете малко повече. Да, медицински клоун, казвате, да кажем, че малко да, знаят. Колко е различен медицинския клоун? Да. Не чух само час. Нека да кажем повече на зрителите за разликата от медицинския клон и изобщо от клона, тъй като вие доста помагате на лекарите в самата им работа. Точно така. Разликата между нормалния клон и медицинския клон е, че ние сме част от медицинския екип и помагаме много в работата на докторите. Също така ние лекуваме децата. Не само ги забавляваме, ние ги лекуваме със смях. Аз виждам сега и тук, доколкото знам, откакто работите тук вече близо 7 месеца в Националната кардиологична болница, сте имали възможност да се срещнете с близо 1200 деца. Сигурна съм, че срещите за тях са били много ценни, предполагам за вас също. И част от тези истории ще останат за вас за цял живот, така ли? Да, така е. Освен това, ние имаме една кутията на доктор Куко и доктор Пипи, която е, ето там може да я видите. В нея децата ни оставят свои писма, рисунки, мнения и ние ги пазиме винаги близо до сърцето си, защото за нас са много важни и са много добра обратна връзка от децата, между другото, защото те ни учат как може да ставаме по-добри. Кутията е затворена, но аз ще си позволя да надникна, тъй като тук последното писмо не е точно пъхнато. Може би е толкова пълна, няма място. Така ще видим. Ще покажем на нашите зрители за най-добрите доктори, доктор Куку и доктор Пипи. Благодаря. С цветовете на дъгата, едно слънчице, емоциите, които предизвиквате у пациентите тук, които са ви благодарни. Да, тук при нас е Живка Павлова, която е майка на 5-годишния Милю Павлов. Сега здравейте на вас. Ще искам само да ви попитам първо да ни кажеш с няколко думи защо Милю е тук и след това да ми кажеш как му се отразява всичко това, което Ива и Енита правят. Еми, тук сме с Милю, защото претърпя операция. И сега мина операцията на 9-ти, миналата седмица в сряда. Какъв беше проблема? Проблема ни беше между двете клапи. Дефект се казва пресърден дефект. Това първа операция ли? Да, първа операция ни е. И надяваме се да е последна. Първо влизане в болница ли му беше? Да. Първо. За първ път сме с него в болница. Предполагам, е бил стресиран все пак за първо влизане в болница. Да. Помогнаха ли му доктор Куко и доктор Пипи? Да, много. Много му помогнаха. Преди операцията не искаше да влиза в стаята, но те се появиха пред него и почна да се смее, да си играе с тях. И се успокои. Много добре му влияят. Той сега вече, той с клонски нос. Милю, кажи ми, радваш ли се всичко това, което правят тези докторки? Да. Сигурно ги чакаш с нетърпение. Да. Я кажи за носа си. Кажи, че си наш асистент доктор. Аз съм клон. Ти си клон. А този нос какъв е? Вълшебен нос, точно така. Тук има доста дечица, които повече време им се налага да останат. Предполагам, част от тях стават ваши приятели. Има и по-големи, както и Меги. Ще попитам сега и нея, въпреки че тя се притеснява и се обещава да ни задавам въпроси. Ами да, ние дори получихме в нашата кутия едно писмо, покана за гостуване от една наша приятелка. Рожден ден и ние отидохме да посетим. И така че ние имаме доста приятели, които... Знам как сте помогнали, разбрах за един случай с детенце, което е имало страхотен ужас от иглата. Повечето деца се страхуват, но при него е било в доста засилена степен. Да, и аз имам страх от игли, доктор Пипи също. Но ние непрекъснато
повтаряме, че няма страшно. Това са лекарства, които помагат да оздравеем. И всъщност това дете имаше наистина огромен страх и непрекъснато плачеше, не можеше да му сложат абукат. И ние не разрешиха на майката да влезе в манипулационната, където да му сложат абуката. Аз помолих да съм там до него и той беше много силен и нямаше никакви сълзи, никакъв плач. Така че мисля, че помогнахме. Аз пожелавам така да правите, така да бъде и занапред. Много усмивки да носите на децата и бързо оздравяване на всички дечица желая от сърце. Не напразно, момичета, сте сред полуфиналистите. Стискам палци, желая ви успех и още веднъж казвам на зрителите, че може да гласувате до 30 на сайта на novatv.bg/промяната. Успех, благодаря ви, продължаваме само след секунди.